И така, видяхме празната пленарна зала в видеото. След малко ще хвърлим един поглед на вече стартиращото заседание. 20 минути остават до старта на извънредното заседание на парламента, където трябва да бъде гласуван първия мандат. Между другото, има един нюанс, който трябва да упоменем за вас, уважаеми зрители. В пленарната зала днес ще се гласува не просто оттеглянето на Мария Габриела, директно, че първия мандат се е провалил. Теменужка Петкова е депозирала директно проекто решение, че мандатът приключва неуспешно. Антон Кутев е тук при мен. Здравейте, господин Кутев. Радвам се да ви видя. Здравейте. Започнахме да си говорим, между другото, не го скривам от нашите зрители по време на видеото още за това, което наблюдаваме. Какво виждате вие? Какво наблюдаваме през последните седмици? Значи, освен общото впечатление за фарс или никога вече самота, както беше формулирано едно заглавие, другото, което наблюдаваме, е, че аз от доста време си твърда, че има няколко милиарда причини с глобката да се държи. Оказва се обаче, същите тези милиарди причини я разглобиха накрая. Защото поне моят прочит на цялата работа е, че Борисов всъщност най-накрая установи, че на него вече му е възможно и му е по-лесно да управлява без ПП и ДБ. И реши, че това става през избори. Дали е бил прав, ще видим след изборите. Много е вероятно тази му сметка да е направена добре и да се случи точно това. Накрая след изборите ГЕРБ с ДПС, очевидно, защото няма каква друга конфигурация. Това ще ви попитам да влезем още по-дълбоко в тази хипотеза, с кого могат да управляват. Това е сега. Дали това всичкото ще се случи, защото очевидно, че ГЕРБ и ДПС в момента се намира в много добра кондиция за договорки и за разбиране. И дали след това ще трябва да добавят един-двама или колкото субекта трябва да ги напазаруват, грубо казано, те точно това трябва да направят и не виждам особени основания да не го направят. Т.е. те според мен ще успеят да свършат това или поне така се мисли Борисов към момента. Т.е. това, което виждаме е, че той очевидно тръгна към освобождаване от ПДБ. Честно казано, под аплодисмантите според мен на целокупния български народ, защото на всички ни омръзна вече да гледаме и цялото това джамиство и непрофесионализъм и невъзможност да се реагират. Само преди две седмици на мен изглеждаше почти невъзможно глобката да се разпадне. Защото тя беше здрава и устойчива. И какво стана? Имате ли обяснение, между другото, на този въпрос? Не само вчера, изобщо тук през последната една седмица анализираме и задавам аз лично въпроси на мои гости. Къде не се разбраха? Хронологично, даже вчера си разписах на сценария регулатори, минахме през министъра на отбраната, на енергетиката, стигнахме до следствената тайна преди ден и какво още беше следствената тайна и вътрешния министър Калин Стоянов да бъде сменен. Тоест, минахме през няколко сюжетни линии. Тук, според мен, се случи същото на деветия месец, което предишния път се случи на седмият месец. Сега издържаха два месеца повече. Според мен хората от ПП прекалено много разчитат на някакви технологии. Отгоре на всичко те категорично не познават тези технологии. Те не познават политическите технологии, не владеят инструментите, с които тия технологии работят. А в същото време разчитат на това. Тоест те се опитват без да имат идеология, без да имат някакви здрави структури, които да ги ведат, без да имат особена власт върху медиите и върху инструментите за правене на политика. Те се опитват при цялата тази работа да правят едни врезки преговори, в които да изидат ецете на всички, така че да постигат това, което те искат категорично и безусловно. Ми няма как да стане. Защото това цялото нещо си има определени механизми, по които става. И тези механизми може да ги въдържи в някаква степен Борисов, може да ги въдържи Певски, може да ги държи куп други хора, които знайни и незнайни, но не ги държат те. Как оценявате ходовете политическите на Продължаваме промяната Демократична България? Слагам фокуса на тях, защото вчера, например, се занимавахме в новините, може ли или не може, нарушен ли е закона, премиера да прави обръщение по националната телевизия по отношение на обръщение към политическа формация, не към обществеността. Няма да влизаме в този разговор и няма да ви вкарвам в него, но в това обръщение всъщност пак се върнахме на началния епизод. Да направим ротацията с Мария Габриел, да подпишем така, както сме се разбрали преди 9 месеца. Професор Росен Стоянов в ефира на Нова вчера сутринта каза нещо много, много точно според мен. И то е, то като е била такава оговорката и като в момента сте на тази позиция, защо бяха тези преговори? Защо не подписахте това споразумение вече? Да имаме ротация, да сме забравили даже, че има ротация. И очевидно, защото те всъщност се опитваха да извиват ръце до последно, което пък очевидно вбесяваше Борисов. Но аз не мисля, че, защото милиардите причини, за които си говорим, да има сглобка, те не се рискуват лесно. Борисов не е... Основата на падането на тази сглобка не е Тагарев. Нали? Не е, дори не е наглостта на ПП за това, че искат да постигнат повече.
Според мен основата е в това, че Борисов от самото начало е принуден да участва в нещо, в което не иска, но до сега нямаше силите и нямаше самочувствието. И той самочувствие винаги имал, но нямаше усещането, че може да обърне играта. А в момента е убеден, че може да обърне и затова той вече казва, спокойно, отиваме си на избор, няма проблем. Иначе самата ротация нямаше проблем да се случи, ако не беше първо наглостта, но срещу това убеждение на Бойко Борисов, нали, че може да обърне играта и че му е време, можеше ли нещо да направи ПП? Ми можеше. Само, че те вместо да тръгнат да свалят исканията, да направят най-бързите начини на преговори, да търсят най-късите пътища, за да може да останат във властта, те решиха да извиват ръце и да изнудват, което пък допълнително сложи сол в раната и Бойко си ги отряза като кисела краставица, каквото и трябваше да направи. От фокуса, който поставихме на ППДБ, да погледнем към ГЕРБ СДС, понеже заговорихте и за Бойко Борисов, който вече се чувства достатъчно в позиция, той да раздава картите и да излезе от тази рамка, в която е позициониран. Има ли умисъл? Можем ли да разсъждаваме в тази посока? Дали това не е сценарий, който предварително лидера на ГЕРБ и ГЕРБ като цяло са провидели в така стартиралите преговори? И ви задавам този въпрос не защото правя някакво внушение, а защото наистина Мария Габриел отиде след прекратяване на преговорите рязко, отиде с изпълнен мандат, след което стана ясно, че 11 министри, независимо какво пише Конституцията, какъв е закона, 11 министри излязоха и казаха, ма с нас не е коментирано, ние не сме давали съгласие. Въпреки това, ГЕРБ отиде и даде този мандат. Дали не са си давали сметка за реакцията, която ще провокира това? Не, те очевидно си даваха и това очевидно беше ход, който вървеше към разлагане на коалицията. Т.е. Бойко Борисов вече е знаел, т.е. вече си е направил сметка, че той има интерес да управлява без ПП, какъвто интерес винаги е имал. Той очевидно тази комбинация с ПП на него му пречи. Така че целите тия 9 месеца оказаха добре изиграна игра от Борисов. Въпросът от тук нататък всъщност е дали една бъдеща конфигурация от ГЕРБ, ДПС и още някой е това, което българите искат. И това очевидно не е според мен. Поне аз не виждам как това нещо ще задоволи интереса на избирателите, което означава, че ни предстоят нови кризи от тук нататък. Освен ако, пак се връщаме на стария въпрос, ако не се появи някакъв нов силен проект, безспорно е, че нови проекти ще има. Друг въпрос е дали ще са силни, слаби, колко силни, колко време им трябва да се развият, могат ли да станат сега. Това са други допълнителни въпроси, които предстои да видим. Но ако нещата не се променят с много силна заявка, това, което ще видим е едно управление на ГЕРБ и ДПС след няколко месеца с някои присъдружни партии. Усмихвам се и искам да акцентирам всъщност, че в момента част от преговорния екип, може да видите и вие на екрана, господин Кутев, разговаря с Бойко Борисов в пленарната зала. Това е наживо, ми казаха колегите, затова го подчертавам. Деница Сачева, Рая Назарян и Теменушка Петкова. Върват осигурно усилени преговори. При Бойко Борисов, който си стои седнал в пленарната зала на мястото, а те са около него и си говорят нещо. Не знаем какво, нямаме звук, затова, уважаеми зрители, няма да се прехвърляме към пленарната зала. Сега, ГЕРБ направиха и те категоричната заявка. След изборите като размисъл, като отразяване за всяка една политическа формация и после пак ще си седнем с вас на масата и ще видим какво ще правим. Надяват ли се обаче тук ГЕРБ на това ППДБ да са в по-неизгодна позиция, да имат друг партньор, с който да комуникират и да водят преговори и да създават мнозинство? Как ви се струва на вас? Давам се сметка, че сме в рамките на гаданията, но... Не, аз виждаме се сега. Ние може да гадаем едното и второто и да виждаме какво казват социолозите. И според мен социолозите подценяват в момента падането на ПП. Поне аз не виждам откъде те ще успеят да повторят резултата си, който имат. Тоест, със сигурност ще останат в парламента, но със сигурност с много по-лоши резултати, отколкото сега. Което като си има в предвид тяхната политическа слава, така и името, което им се носи в средите на парламента, не вярвам да влезат повече в управление. Поне според мен това е и така изглеждат шансовете. И всичко това се прави за това, за да ПП да бъдат отстранени от управлението. Въпросът е защо трябваше да бъдат отстранени от управлението, защото едната трактовка, която сега ще чуем на изборите, е, че е трябвало, защото те са страхотни реформатори, които искат да променят България и така нататък, което обаче аз не го видях. Аз не видях как те станаха реформатори. Нито една от ключовите области на обществото, в което аз пак си казвам здравеопазване, образование, социална, никъде нямаше ключови реформи. Как станаха реформатори? Обявиха, че ще правят реформа примерно в съдебната система. Само, че и ще се борят с корупцията. Как се борят с корупцията, като продължавам да питам за не знам кой път? Как става така, че в магистрала Хемус сроковете си изтекли, парите са платени, а магистрала няма?
А и защо не го попитаха? Защо не го разследваха? Защо не тръгнаха да търсят? И милиардите причини, за които говоря постоянно, че всъщност държаха с глобката. Тоест, няма как да ни убедите в момента на избори, и не вярвам някой българин да се убеди, че се борите с корупция, че правите съдебна система, да не говориме, че резултатите от конституционната реформа според мен са драматични. Аз не знам какво ще реши Конституционния съд, защото все още те са в Конституционния съд и нямаме решение. Аз, доколкото имам информация, Конституционния съд не бърза с решението, въпреки че според мен не е лошо да побърза, защото сега предстои въпрос с служебните правителства. Ама как ще стане така, че его сега, какво ще се случи? Всички хора, които могат, това вече много анализатори го забелязаха, всички хора, които могат да станат премиери, са зависими в една или друга степен или поне са свързани с ГЕРБ. Което означава, че ако премиера, служебния премиер след 20 дена се окаже човек, който кого да избере президента и ще избере човек свързан с ГЕРБ, може и да се окаже, че служебното правителство, което ще прави изборите, е в до една или друга степен повлияно от ГЕРБ, ами то е написано, то някак да бъде заобиколено. Тоест, какво направиха ПП, които дойдоха да изчегъртат ГЕРБ, арестуваха Бойко Борисов, дойдоха да ограничават корупцията и какво ли още не. Ми направиха така, че даже служебните правителства са на ГЕРБ. Тоест, понеже такива гласове се чуват, между другото, през последните дни, че след тази шеста поправка в Конституцията, на практика служебните кабинети могат да бъдат овладени едновременно от ГЕРБ, едновременно от ДПС. Факт. А защо се направи тази поправка в Конституция? С единствената цел да се ограничи властта на президента. Защо? Защото последните 4 правителства на президента влезаха и излезаха с по 30-35% одобрение. Тоест единствените правителства през последните 20 години, които са имали одобрение от порядъка на една трета и отгоре, защото това в момента има някъде около 8-10, нали, това са правителства на президента. Тоест, едни абсолютно провалени управления, които не могат да изкарат и 9 месеца, миналия път изкараха 7 месеца, този път изкараха 9 месеца във властта, унищожават малкото възможности за добро управление, за да може да нямат конкуренция на политическия пазар. В резултат на което аз разбирам, ако ПП, които са автори на тия предложения за промени в Конституцията, ако те поне печелиха от това, щях да ги разбера. Но истината е, че те ще загубят най-много тази промяна. Там мисълта им беше в посока на това да ограничат президента от гледна точка на власт в служебните кабинети, но така? При така създавате ситуация с хората, които са на тези позиции, в които е ограничен президента да избира министър-председател. Оттам идват и съмненията, доколко наистина служебното правителство няма да е повлияно политически от една или друга формация. Ама, си даме сметка, че този кръг от хора е определен пак от Народното събрание. Тоест, те самите така го определиха. Точно така. Абсолютно, което означава, че просто не сами мисли достатъчно напред, за да си дадат сметка какви са резултатите от действията им. Само една ми дума. Много е важно според мен, когато правиш Конституция и не можеш да измислиш какви ще са резултатите от твоите промени в Конституция за 3 месеца след правенето на Конституция. Конституция се прави за 100 години, по някой път за 400. А тези 3 месеца след като направиха Конституция, вече виждат малоумието на това, което направих. На финала сме на нашия разговор. След малко с Орлин Колев, който е доктор по конституционно право, ще обсъждаме точно промените в Конституцията, които се отнасят към служебните кабинети, защото има една друга трактовка за това, че президентът пък може да не подпише този указ. Оттам се блокират следващите избори. Изобщо някаква каша е възможно да стане в чисто конституционен смисъл. А последният ми въпрос към вас е, той е на... Коментирали сме го и друг път за проекта евентуален на президента Румен Радев, но в случая идва от интервю миналата седмица тук при мен професор Александър Маринов, тази сутрин е бил в BTV и е говорил, че появата на една или няколко нови партии ще разместят политическите пластове. Споменава малки формации, които могат да минат 4%-овия праг. Може ли обаче президента в рамките на тези 2 месеца да се появи като политически лидер и да обере по-големия заряд, който наистина да размести политическите пластове и на практика играчите на терена? Според мен, като политически лидер, президент отдавна се е появил. И той всъщност не само, че се има очакване да го направи. Сега дали той ще го направи, съвсем друг въпрос. Нали? Това е решение, защото, както знаем, той трябва... Два месеца има само. Той е достатъчно популярен в момента и е достатъчно добър рейтинг, за да го направи за 2 дни. В момента, в който се появи, той ще играе много огромна. Колко бързо обаче се напуска президентството? Това е единия въпрос и второто е дали той изобщо иска да го напусне. Тоест това, което той трябва да вземе като решение, дали ще мине през този Рубикон, защото, пак казвам, той е отговорен човек и за него това решение, аз не съм го водил този разговор с него и не говоря от него име, моята преценка е, че отговорен човек и за него решението дали да напуска президентството е изключително тежко, защото това би било генерал, който оставя армията си, отива се бори на друго поле. Така че какво ще направи, аз не знам. Той трябва да го прецени, но неговото решение е ключово.
Защото ако той тръгне в момента, той може да го направи за тези този кратък. Защото ако тръгне да го прави, ще промени България. Ако остане, просто ще си бъде достойният президент, за какъвто е избран. Какво точно ще направи? Тепърва ще видим дали ще тръгне в посока на политическа формация и лидер на такава формация. Благодаря ви още веднъж, господин Кутев, за този разговор. Продължаваме с една реклама и точно в 10 се връщаме в пленарната зала. Ще проследим разискванията и извънредното заседание на народните представители.